Парламентарни избори 2021. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Добър вечер на 4 април. Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. България днес гласува за 45-я парламент. Точно в 20 часа приключи изборния ден за народни представители. С първи резултати включваме нашия репортер Мария Салабашева. За момента е ясно, че в 45-то Народно събрание влизат общо 7 партии и коалиции. Очаквано първа политическа сила е ГЕРБ, която събра над 26% от гласовете на избирателите. Изненадващо на второ място се нарежда партията на Слави Трифонов, Има такъв народ, която минава БСП. Левицата за сега е на трето място. С много малка разлика помежду си са Движението за права и свободи и Коалиция Демократична България, които се нареждат съответно на четвърто и пето място. Избирателната лед преминават още Коалиция Изправи се, Мутри вън и ВМРО. Благодарим ти, Мария. Продължаваме с останалите новини от деня. 25 сигнала за нарушение на изборния процес са постъпили в районната избирателна комисия в Бургас по време на изборния ден. Оттам заявиха, че са разгледали всяка жалба, но са реагирали само на основателните. Напрегнат изборен ден отчетоха от районната избирателна комисия. Още в първите часове са постъпили сигнали за нарушения и с напредване на деня те са стигнали 25. След разглеждането им реакция е последвала само по основателните. Отстранени са агитационни материали, ако има такива нерегламентирано разпространени. Указано е на лица да престанат да осъществяват определени дейности. Изобщо това, което трябва да се направи по сигналите и жалбите, е направено. Голям обществен отзвук последва след информацията, че в избирателни секции в основно училище Княз Борис I за гласуване са били използвани черни химикали вместо сини, както гласи избирателният закон. Мога да гарантирам, че с нощи, когато са запечатвали изборните помещения, е нямало нито един черен химикал. В това съм абсолютно убедена. Просто лично сме го проверявали, сме го контролирали този процес по проверка. Оттам нататък какво се случва днес, в днешния ден, мога само да гадая. Ние нямаме реално практическо доказателство за това, че някой е положил вота си с черен химикал и това ще се разбере вечерта, когато отворят урните. Тъй като въпросът наистина за да получава някакви гротескни измерения, смятам, че на местата на Централна избирателна комисия е важна и затова отправихме запитване до тях. Ако те излязат с указания към комисиите по места какво да правят, те според мен ще бъдат доста по-спокойни и ще могат да преценят какво да правят. Както и на други места в страната, в Бургас също имаше проблеми с машинното гласуване. Дали те са реални, ще стане ясно след като се провери дали разписките от отчетените гласове на машините съответства на наличните бюлетини. По мое становище не би трябвало да има такъв проблем. Много е важно да просто да излезе финалната разписка от машината. Само в три секции не работят машините, за което има основателна причина и е преценено, че така или иначе възможността на хората да гласуват с хартиена бюлетина е достатъчно гарантира правото им, възможността да упражнят правото си на вод. Краят на изборния ден не означава край на напрежението. От тук нататък започва оформянето и преснимането на изборните протоколи за всички заинтересовани страни, като едва след това ще започне и броенето на гласовете. Жителите на Камено предпочетоха машинното гласуване. В повечето от секциите в града този начин на гласуване е за първи път, но въпреки това хората решиха така да дадат своя вот. В най-голямата секция на община Камено за първи път има машинно гласуване. Може би и заради това интересът към него е голям. За първи път е в секцията машинното гласуване. Има интерес, хората леко се притесняват, но след като гласуват на машина казват, че е много по-лесно това. Гласоподавателите също твърдят, че този начин на гласуване е много по-лесен и удобен. Всичко е упростено, много бързо става. Не е нещо фрападно страшно, лесно и бързо. По-лесно. Нямаше никакви проблеми.
Възможността да се гласува чрез бюлетина и машина допълнително облекчи гласуването в най-голямата секция на територията на община Камено. Въпреки че спазваха мерките и се налагаше честа дезинфекция на помещенията и машината, това не се отрази на изборния процес. По-бавно не става всички? Не, не е по-бавно. Хората се изчакват реда, дезинфекцират се по същия начин, както и в други дни е протичал в изборния ден, по същия начин протича и сега. Избирателната активност в община Камено е една от най-високите в областта. За разлика от Камено, в Айтос, повечето от гласоподавателите решиха да гласуват по традиционния начин, чрез хартиена бюлетина. Към машината предимно се насочваха по-младите избиратели. На тези избори във всички секции на училище Христо Ботев, град Айтос, има машини за гласуване. Малко са обаче желаещите по този начин да упражнят правото си на глас. Изборният ден протича нормално. Няма голям брой желаещи за машинно гласуване. Предлагаме на всеки машинно гласуване. Какво е обяснението на гражданите? Защо така обяснението? Ами, преди малко имаше една гласуваща. Да, притеснява се да ни обърка нещо. Казваме, че няма проблеми. Нали, всичко е много упростено, всичко пише, но все още не са съгласни за машинно. Предимно по-възрастните хора предпочитат да гласуват с бюлетина. Твърдят, че така са сигурни, че правилно са направили своя избор. Защото съм възрастна и не разбирам на машина. Затова. Тези обаче, които се престрашиха да гласуват с машина, заявиха, че е много по-лесно и удобно. Много бързо и много удачно. Никакъв проблем. Във всички секции на територията на община Айтос се спазват противоепидемичните мерки. Дезинфекцират се както помещенията за гласуване с бюлетини, така и машините. Във всички помещения има и достатъчно дезинфектанти за гласоподавателите. Голяма част от лидерите на политическите партии у нас упражниха правото си на глас. Вижте какво казаха те на излизане от избирателните секции. Пожелавам успех на всички. Ние водихме най-толерантната, най-добра намерената кампания. Никого не обидихме, показахме си направеното, показахме си резултатите. Получихме огромна подкрепа. Тези избори ще са първата стъпка към нормалността, към завръщането към законите и правилата, към осъзнаването на силата на колективното действие, към отприщването на огромния потенциал, който носи народа. Има един шанс да се формира правителство. Ако партиите наистина са национално отговорни и ако наистина поставят интересите на държавата и на българите над собствените си политически амбиции и боричкане за власт. Мисля, че освен пандемията, една от другите причини хората да не излизат да гласуват е това, че наблюдават повече от 30 години как партиите, основната битка е помежду им и чак на второ и трето място се интересуват от интересите на хората. Се формира едно народно събрание, което има повече легитимност и да може да започнем сериозен разговор за промяна в България, за промяна на посоката. Високата избирателна активност е гаранция за това, че парламента ще се ползва легитимност и не ще може да взима решение за бъдещето. И затова призваме всички да излязат да гласуват. В 288-ма избирателна секция в основно училище Пейо Яворов гласува кандидатът за народен представител от Бургас Веселин Пренеров. Веселин Пренеров избра да гласува чрез хартиена бюлетина. След като излезе от тъмната стая, той сподели колко е впечатлен от добрата организация на изборния ден. Изключително съм така приятно изненадан от добрата организация, от спазване на правилата и от активността на бургазлии, които използват своето право на глас. Това е много позитивно, защото това е деня, в който в крайна сметка всеки може да каже своето да или не за развитието на своя град, на своята държава. И това е отношението на всеки един от нас, което е записано в Конституцията. Моята мисия е Бургас и именно просперитетът на моя град е причината да се кандидатирам за народен представител, заяви още Веселин Пренеров. Това е града, за който струва да се работи и да бъде обичан. Гласувам за все по-успешното развитие на културата, духовността, образованието в нашия град, в нашата област. И разбира се, гласувам за младите, можещи и талантливи хора. Това са хората, които са нашите бъдещи и които трябва да подкрепяме безусловно, с много енергия и вдъхновение. И разбира се, гласувам за една силна и стабилна България. А в крайна сметка всичко това зависи от нашето днес, от всички нас, за да имаме и светлото утре.
Веселин Пренеров заяви, че активността на Бургазли в изборния ден определен е обнадеждаващ знак за бъдещето на страната. Кметът на община Камено днес даде своя вот за народни представители. Той избра да гласува машинно. За първи път в секцията, в която гласува кметът на община Камено Желю Вардунски, има машинно гласуване. Той без да се замисли избра този начин. Абсолютно лесно е машинното гласуване. Няма проблеми. Картата малко се запъна преди да влезе, но иначе е нормално. Кметът на община Камено Желю Вардунски заяви, че гласува за по-доброто бъдеще на Камено и България. Според него е крайно време тези, които днес българският народ ще избере, да помислят и да се обединят това да се случи. Точно гласувам за стабилитет на държавата, за едно добро правителство. Така като гледам програмите на всички партии, буквално са копи-пейст, така че мисля, че всички партии се стремят към едно и също. Така че да не би да трябва да имат проблеми, да съставят стабилно правителство, което го желая най-много от всичко. Той призова повече хора, въпреки дъждовното време днес, да излязат и да дадат своя глас. На нас не е нужно точно, стабилно, ясно правителство. То мисля, че ще се постигне с едно масово гласуване. Времето малко е дъждовно, но не е проблем да се гласува. Така че апелирам към всички господаватели да дойдат до урните, защото после, евентуално, когато критикуваме някой, да имаме правото на глас, а не да седим в къщи и само на мармур. В секцията, в която гласува кметът на община Камено, не липсваха желаящи да упражнят правото си на глас и от сутринта там имаше големи опашки. Гласувам за повече проекти, за по-хубави улици, за повече паркове и детски градини. Това заяви кметът на община Айтос Васил Едрев, веднага след като упражни правото си на глас. Точно в 10 часа в 10-та секция кметът на община Айтос Васил Едрев пусна своя глас за народни представители за втори многомандатен избирателен регион. Гласувах, защото това ми е право, мое право и задължение на всеки гражданин, защото ние хората избираме това, кой да ни управлява. Кметът на община Айтос Васил Едрев заяви, че гласува за по-доброто бъдеще на града, за една по-хубава община, която да се превърне в най-доброто място за живеене. Затова и днес гласувах за повече проекти за града, по-хубави улици, по-хубави паркове, много деца, нови детски градини. Васил Едрев апелира и хората от общината да последват неговия пример и да отидат до урните. Според него е важно гражданите да могат да изберат кой да ги управлява през следващите 4 години. Искам да призова всички граждани да излязат и да гласуват, въпреки лошото време, за доброто на града, за доброто на България. Васил Едрев изрази надежда повече хора да се вслушат в неговия призив и лошото време да не им попречи да отидат до избирателните секции. Тази година бяха събрани рекордно количество заявления на българи в чужбина, които искат да гласуват на мястото, на което живеят. Най-много секции са разкрити в Германия. Там българите имаха възможност да подадат гласа си в 69 специално разкрити пункта. Българите в чужбина, както се очакваше, демонстрираха сериозна избирателна активност. Германия е една от държавите, в която българите се самоорганизираха и събраха голям брой заявления за гласуване, което позволи разкриването на допълнителни места. Централната секция на Хамбург се извиха дълги опашки от чакащи, които упражниха правото си на вот още в първите часове на изборния ден. За мое очудване в 6:20 сутринта, имаше вече доста хора, около 15 човека и чакаме секцията, нали, да отвори. И за мое очудване всеки просто чакаше с нетърпение да си даде гласа. Аз такова нещо не съм виждала. Българите споделиха обаче, че не могат да гласуват с преференции. В Хамбург са разкрити общо две секции, където българите могат да направят свой избор. А спазването на противоепидемичните мерки в изборния ден е едно от най-важните условия за гласуване зад граница. Още отвън хората си носят маски, спазва се дистанция от метър и половина. Посрещате с дезинфектант, пускат по един човек, дават ти ръкавици, химикал само за теб, влизаш,
и гласуваш. Българите в чужбина споделят, че техният глас е също толкова важен, колкото на всички останали. Признават, че макар и далеч от България, те искат по-добро бъдеще в родината си. Искам да бъде всичко окей в нашата държава и ние да се върнем там, защото моето дете е там. Ние имаме прекрасна страна, но не ми се дава възможност да дишаме финансово. Поради тази причина и аз дойдох тук. Обикновено правото си на вот упражняват около 20 000 българи в Германия, но е възможно броят им да е до 3 пъти по-голям. Българите в Западна Европа гласуваха изключително активно на парламентарните избори. Пред някои секции в Великобритания, Испания, Италия и на други места на опашка чакаха десетки наши сънародници, пред други стотици. Масов е и вотът в Съединените щати. Ето и някои снимки от избирателните секции зад граница. Ето как изглеждаше обстановката пред една от избирателните секции в столицата на Великобритания, Лондон. Здравейте, здравейте! Благодаря ви за търпението. Да изпратиме на ЦИК. Здравейте, здравейте. Благодаря ви за търпението на всички. Здравейте. Тази снимка е направена пред една от секциите в Испания. А ето и каква е гледката пред българското посолство в Париж. Българите в Ковентри, Великобритания също са решили да отделят време в почивния си ден, за да гласуват. Така изглежда опашката пред посолството ни в Милано. Отдалечената секция във Виена не е попречила на желаещите да гласуват. В Амстердам българите също са изключително активни. Дори пред посолството ни в Лисабон се изви дълга редица от гласуващи. Много млади бургазлии гласуваха за 45-то народно събрание. Сред тях имаше и такива, които упражниха правото си на глас за първи път. 18-годишната Гергана Пренерова е сред младежите, които за първи път имат право да гласуват. Това е един много емоционален момент за мен, за един млад човек като мен. Това да гласувам е една истинска чест и отговорност и призовавам всички мои връстници днес да отидат да гласуват, защото точно ние определяме бъдещето на нашата страна. Тази година Гергана завършва английската гимназия. За разлика от много свои връстници, тя не планира да кандидатства във висше учебно заведение в чужбина. В България ли смяташ да се развиваш? Да, тази година завършвам и съм решила да продължа моето образование тук в България. Гергана сподели, че се надява в 45-я парламент да влязат хора, които ще работят за бъдещето на страната и ще създадат по-добри условия за реализация на младите хора. С повече литургии при стриктно спазване на мерките, католиците в България и по света посрещнаха Великден. Във Ватикана папа Франциск ръководи вечерна литургия и по време на нея заяви, че мрачните времена на пандемията свършват и хората ще преоткрият благодата на ежедневния живот. Службата по повод Възкресение Христово започна 2 часа по-рано от обичайното, за да могат присъстващите да се приберат по домовете си преди началото на вечерния час, който в Италия 22 часа и който е въведен заради пандемията. Всички прояви с участието на папата този Великден, както и миналата година, протичат при ограничена публика заради епидемичната обстановка. Така на тържествената меса в базиликата Свети Петър присъстваха едва 200 души. Тя беше потопена в мрак, освен пламъците на свещите. След като папа кардиналите и епископите стигнаха до олтара, светлините грейнеха внезапно. В проповедта си папа Франциск припомни, че в тези мрачни месеци хората трябва да се вслушат в посланието, носено от възкръсналия Исус, който ги приканва да започнат от начало и никога да не губят надежда. Той призова вярващите да се грижат за онези, които са най-нуждаещи се и са на ръба на оцеляването. Такива бяха новините от днешния ден, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер. Парламентарни избори 2021. Купуването и продаването на гласове е престъпление.